Ами, първо да се представя, защото така, виждам, че ви сте една общност, така, която се познават и хората, пък аз съм нов. Казвам се Николай Зайнелов и работя като системен администратор. Ще говоря за WordPress, който е една така система за управление на съдържанието в уебсайтове. По-скоро ще бъде от админска гледна точка и от гледна точка как да помогнем на потребителите да не правят глупости, което доста често е невъзможно. Направих справка в Wikipedia и аз. От кога работя с Linux, оказа се, че първият Linux, който съм ползвал е Red Hat 6, някъде около 99-та година. Така един приятел ме запали. Той имаше един от първите BBS в България, може да го познавате, Камен се казва. Тогава още нямаше така свободен интернет, само в някои университети имаше dial-up. Така. Първо искам да кажа какво е WordPress. Това е така свободна и open source платформа за изграждане на уебсайтове. Значи тя първо е тръгнала като блогинг софтуер, но после така е еволюирала и е станала така доста мощен инструмент. Според един сайт, който предния колега така коментира, V3 нещо, WordPress се използва на над 23% от сайтовете в топ 10 милиона, което дава около 60% пазарен дял на от всички сайтове, които използват системи за управление на съдържанието. И така доста напред, може би 10 или 15 пъти повече от всички останали конкуренти, като Drupal, Joomla, Magento и разни други безплатни алтернативи. Кой използва WordPress? Бих казал, че доста хора използват WordPress и аз бих показал тази снимка. Това са едни хора от Швеция, които правят тази кола, Koenigsegg. Тя е доста готина. Дори тези хора ползват WordPress за сайта си, което нали, според мен е показателно, защото едни такива хора, които продават коли за 1,5 милиона евро бройката, използват WordPress, значи може би става. Това е лично мое мнение. Така, WordPress е лицензиран под лиценз GPL версия 2 или по-късна. Това мисля, че няма нужда да го коментирам въобще. Какво значи? Няколко думи за релиз сайкъла. Всъщност и защо ще го кажа после. Първите няколко фази не са важни, по-скоро са важни четвърта и пета фаза и времето, за което минава целият сайкъл. Той, според хората, които създават WordPress, той не би трябвало да е 4-5 месеца, като средностатически горе-долу на 6 месеца се случва да излезе major release. Това е важно след малко за сигурността. Също така трябва да... Всъщност, някой от вас ползва ли WordPress? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8? Добре. Надявам се да научите нещо ново, защото да, не е на твърде някакво много високо ниво презентацията. То не е лекция, по-скоро е презентация. Версиите на WordPress, които са Major Release, те са първите две цифри 3.5, 3.6, 3.7, това са Major Release. При тях има добавена нова функционалност от гледна точка на функции, промяна на плагини, които се използват и така нататък. Според WordPress, нали, те са старали хората никога да не чупят backward compatibility, но това мисля, че никога не се случва или почти никога.
Така мога да кажа спокойно, че от моята практика от 5-6 години може би се занимавам с WordPress. Между версия 3.9 и 4 ме изненада, че почти нищо не се счупи, което беше, нали, много неочаквано за мен. Също така, WordPress има и такива minor releases, които са security releases и те са примерно 3.5.1 показва, че това е първия security release на версия 3.5. И по този начин се образуват minor release-те. От версия 3.7, което прави някъде края на 2013, WordPress включиха една функционалност за автоматичен апдейт на minor релизите, което не е лошо, но също създава проблеми, както видяхме даже преди една седмица. Това ще го коментирам след малко също. От версия 3.7 нагоре WordPress така са постарали да изкарват minor релизи за последните няколко версии. Не можах да намеря точна информация колко версии назад ще пазят, ще издават minor релиз, т.е. security апдейти. Т.е. не знам колко му е лайфсайкъла, но за сега това показва, че поне 2 години, което е добре, защото преди това беше много голяма мъка. Човек апдейтва сайта, той се троши и няма нормален начин, по който да качи само код, който да оправи бъга в предната версия, защото те пускат следващия major релиз, който оправя бъга, но не пускат на предната версия minor релиз. Това е някаква мисъл, която не съм сигурен дали е моя, но често я използвам, че сигурността била като един лук, така многослойна, т.е. сигурността се изгражда на много слоеве и тъй като WordPress не е особено голям софтуер и той всъщност е едно обикновено PHP приложение, което прави някаква връзка с база данни и работи на някакъв веб сервер. Общо взето много от нещата важат и за други системи, като Drupal и там останалите, и като цяло за веб приложенията. Така че има някои специфични неща за WordPress и тях ще коментирам, но това, което исках да кажа, и това ще го използвам малко по-натам. Всъщност нещата, които ще покажа като идеи за повишаване на сигурността, те някои не са свързани директно с WordPress. И тук сега няколко мисли, че на някакви хора, все умни, че, нали, една система не може да бъде абсолютно сигурна и то не е практично да е абсолютно сигурна, защото общо взето, ако една система е абсолютно сигурна, някой може би няма да може да работи с нея или нищо няма да работи в нея. И някакво определение има, че няма да го чета. И ето, това исках да кажа, че трябва да има баланс и зависимост от сайта, който изграждате, нали, няма смисъл да се инвестира в време и ресурс, за да постигнете максималната сигурност, която бихте искали, защото хората биха се отказали да работят с този сайт или би им създал много проблеми, нещо такова. Но може да направите доста неща, които биха могли да затруднят большинството от атаките. Мога така да кажа, че в WordPress специално една много голяма част от атаките са от ботове и malware някакъв вид, така че тези атаки са най-лесно така хем предвидими, хем за отблъскване. Така. В този слайд исках да направя някакво разделение така между общите приказки и нещата по същество. И ето за въпросния лук има, така съм написал няколко слоя за сигурността, които човек трябва да обърне внимание, защото ако, нали, не ги изпълня тези неща, общо взето като един слой от сигурността се вмирише, на лука става неизползваем. Моля? Какво прави FTP-то там? Ами, FTP-то при една голяма част от сайтовете се апдейтват, качват
плагини и разни други неща през FTP. И доста девелопери ползват FTP, за да апдейтват темите си и така нататък. Все още? Да, все още. Затова съм го сложил тук. Нали всички тук сме запознати, че това е Clear Text протокол? Да, но смисъл такъв, че има FTPS, има SFTP, някакви други неща, които нали, могат да се направят по въпроса. Да, нали не. Още масово се ползва FTP от някои хора да си... Не, аз това го знам, аз си мислех, че World Security не може да бъде за тази насока. Има всякакви хора и така, хората, нали, ако един админ реши да спре нали, чистия clear text за FTP authorization, би направил доста добре, нали. Съответно хората няма да са доволни нали, от цялата работа, но да, затова съм го включил тук, за да го коментираме него. Така, първо ще започна по списъка, това са, може би не на вашия, защото знаете за какво става дума, по-скоро за компютрите на разни хора, които ползват сайтовете, трябва да се гарантира, че сигурността на тези компютри е на ниво, защото има една камара редактори и разни други хора, които първо крадат съдържание, така, не крадат, копират съдържание от други сайтове и доста така обикалят из интернет и това са най-често офис компютри, които са на Windows XP, няма значение на какво, но трябва да се гарантира сигурността на тези компютри по някакъв начин, защото в противен случай най-лесният начин един сайт да бъде хакнат е някой да прочете паролата примерно в сейвната парола на Mozilla, защото хората си го сейват. Второто нещо това са уязвимостите в WordPress. Те така, с напредване на проекта, така мога да кажа, че понамаляват, но нали, винаги излиза нещо ново. Това е свързано с апдейт на системата, на самия софтуер. Ще го коментирам малко по-късно. Цял слайд съм си отделил за това нещо. Свързани такива проблеми с сигурността на веб серверите, съответно тук мога да кажа, че трябва да се апдейтва, нали, ако, нали, и да се четат съответно бюлетините за сигурност, защото понякога се пропускат неща и примерно се пропускат security апдейти, някои хора просто не правят нищо в тая насока и не искам да давам примери, защото има конкретни примери, които един прекрасен WordPress сайт си работи, изведнъж някой не си апдейтнал си панела, въобще ма го кара от преди 5 години, при което точно през някакъв бъг на веб сервера се аплодват някакви неща на сайтовете и това се случва. Опитам се да разгледам такива доста варианти, които нещо като чеклист да направя, за да може хората да си чекнат само да кажат това е окей, това е окей, това е окей и така. За уязвимости на мрежата, тук искам да кажа, че задължително трябва да се ползват всякакви криптирани канали за трафик на информация, особено на тези с паролите, защото има една камара хора, които точно с FTP ползват, използват, тъй като самия CMS има така прекрасен веб панел, контролен панел за редакция на съдържанието. Те все още ползват HTTP за удостоверяване, за влизане в този панел и доста често, специално при хостинг компаниите, един човек си купува един план за 5 лева на месец и си качва на него сайт, обаче този не може да му се качи SSL сертификат, съответно трафика минава некриптиран. Това е според мен е така сериозен проблем. Също така, от моята практика за паролите нещата са много зле. От тази гледна точка, че паролите 1.1.2.2.3.3 и 1.2.3.1.2.3 преобладават. Съвсем сериозно.
така, изпращат ми някакви сайтове, някакви хора да погледна някакви неща и администраторските акаунти с такива пароли. Според мен това е още процес на разработката, когато са били някакви демо версии, тестови версии и така нататък. Още от тогава се влачат тези пароли и това е много лоша практика и по някакъв начин трябва да накарат потребителите да използват някакви нормални пароли. Защото това определено създава сериозен проблем и... Тоест, ако потребител може да си вкара в софтуер парола 1, 2, 3, според мен проблема е софтуера, не потребител. Ами да, според мен е така. И според мен е, но WordPress за сега не предлага поне не core функционалността да ограничи потребителя да използва само силни пароли. Има един метър там и казва, вашата парола е твърде слаба, но това не му пречи, нали, да продължи работа. Така. Другите неща, които са, това са File Permissions, това след малко имам слайд за него и нататък ще ги изборя тези неща в слайдове, така че ще ги видите след малко, за да не се повтарям. Така. При инсталацията има някакви такива съвсем нормални, добри практики, като потребителите да получават само необходимите права. Специално в WordPress има няколко нива на достъп. Може да ги разгледате, в принцип, ако трябва да раздавате достъп на някакви хора, защото аз най-често качвам съдържание и ползвам администраторски акаунт, може да не е правилно, но когато раздавам на колеги достъп, гледам да е някакъв достъп, който може да създава само статии евентуално, за да не прецакат работата. Така, не трябва да се използва администраторски акаунт. Това не е много силна политика за сигурност, но все пак е хубаво да се отбележи. Преди версия, може би 3, не съм много сигурен. WordPress задължително се инсталира с администраторски акаунт, т.е. потребител е админ. И затова една голяма част от brute force атаките са насочени именно към потребител админ. От WordPress 3 нататък може човек да си избере още по време на инсталацията какъв потребител да използва. Моята препоръка е да не се използва името на домейна и по някакъв начин да е обвързано с юзернейма, защото ботовете правят и това. Така, прочетох наскоро информация, че общо взето около 15% от атаките brute force минават към юзер админ, останалите започват вече да генерират атаки към домейн админ, домейна като акаунт и така нататък. Ето това нещо, което преди малко коментирахме, е, че трябва да се изискват здрави пароли. Колко здрави, вие си преценявате. Според мен, лично мое мнение, поне 10 знака с големи малки букви и специални знаци, мисля, че е окей. Така, и това също не е много така, security, така, силно полиси, да не се използват VP изгубих думата, префикс, да, на български изгубих. Тъй като може да се правят някои blind SQL injection атаки, ако хората дори да не знаят имената на таблиците, биха могли да изпълнят, но това е спорно, но не пречи примерно да сложи 1 или 2, 5 нещо отпред, което да блокира атаките. Всъщност не коства никакво усилие да направим това нещо. Първо се прави еднократно и само по време на инсталацията, така че не мисля, че не е нещо затормозяващо. Така. Така, WordPress се слави с 5-минутната си инсталация, те така го рекламират според мен. С няколко клика и имате готов работещ WordPress сайт. И някои неща относно собствеността на файловете. Това, което забелязвам при хостинг провайдерите, при някои и
То всъщност зависи от конфигурацията според мен на PHP, на модула на PHP или като CJ, че би трябвало собственика на файловете да не бъде потребителя, с който работи веб сервера. Това според мен е много важно, защото при един евентуален бъг или някакъв, който се намери в сайта, хората, които биха искали да качат някакъв код, не биха могли да го запишат където те искат. Всъщност, тук отдясно съм сложил структурката на файловата структура, която е вътрешна файлова структура на WordPress. В основната директория има само 3 директорийки и няколко файла. В VPadmin директорията това е административния интерфейс на сайта. VP-Content съдържа цялото съдържание на сайта като плагини, теми, файлове, които се качват от потребителите. И VP-Includes това са файлове, които не би трябвало да са в VP-Content и не би трябвало потребителя да има пряк достъп до тях. Те по-скоро осигуряват работа на WordPress. Файловете и директориите би трябвало да бъдат само readable. Няма да обяснявам какво са права 6.4.4 и 7.5.5 за директориите. И единствената папка, която би трябвало да може да се пише в нея веб сервера, това е папката Uploads, защото в нея се качват всички файлове, които качват потребителите, да е прикачени PDF файлове, снимки или нещо друго, то отива в тая папка Uploads. И сега, според мен най-важната част от цялата работа, това е заздравяването на VPadmin папката и VP-Includes. Тук има един код, който не казвам, че е най-прекрасният код, който съществува. Аз съм си го писал тази част лявата. Тази част е директно взета от сайта на WordPress, така че това нещо не съм... Тествал съм го, но би трябвало да работи при всякакви инсталации. Сега, аз лично препоръчвам на хората да си блокират достъпа до VPadmin папката по IP адрес. Сега някои хора ще кажат, че ние не живеем в 90-те, аз обикалям постоянно, днеска съм в Щатите, утре съм не знам къде. Аз ще им кажа на тези хора, има VPN за тази работа, нали? И хората могат да си пуснат един VPN до офиса и да си работят оттам. Това така блокира една много голяма част от всякакви опити за атака и съответно така доста повишава сигурността и една голяма част от ботовете именно и хората биха, нали, направили всичко възможно да получат достъп до админския панел. Тази дясната част е код, който блокира прякото извикване на някакви неща от VP-Includes и съответно всички тези неща могат да сложат в htaccess файла преди Begin WordPress. Това е един коментар, който WordPress си оставя и той знае, че ако има нещо преди него, WordPress няма да го бута при каквито и да е преконфигурации, апдейти и така нататък. За мрежовата сигурност това наистина е задължително целият трафик да минава през скриптирани канали, защото наистина не се прави. Мога да дам много хиляди примери, в които, нали, не се прави това нещо и най-малкото човек не може да се логне в сайта си с потребител админ и да трафика му да мина през HTTP. Нали, хората като се уверят, че има HTTPS за този сайт, тези двечките дефиниции в wp-config файла карат WordPress задължително да минава през HTTPS. Това случва се някой път човека просто да чукне HTTP на сайта, да го отвори, да погледне нещо и да реши, че трябва да добави нещо и пише горе в адреса wp-admin и също минава през HTTP с това нещо, ще го прекара през HTTPS.
Така, Database Security, това е нещо, което не правя от чист мързел, ще си призная. По принцип, за нормалната работа на WordPress, след инсталацията и след когато всичко работи, когато е апдейтнат, когато просто работи в режим да предоставя някакво съдържание, WordPress се нуждае само от тези 4 заявки: Select, Insert, Update и Delete към базата данни. Той няма нужда да прави някакви други неща. Това е в 99% от случаите. Има, разбира се, някои плагини, които правят изключение. Но от тази гледна точка може да се напишете един скрипт, елементарен, който да блокира database потребителя, т.е. да му ревокне правата, така че да няма права върху drop, alter и grant, нали? Което така според мен би повишило до някъде сигурността, но пак казвам, аз не го правя от мързел, защото нямам 15 минути да напиша някакъв скрипт. Това не се хваля с това. Така. И още така на следващата стъпка, Disable File Editing. Това е една опция на WordPress, която позволява да си редактирате файлите посредством един редактор директно в контролния панел на WordPress. Виждал съм в действие как един сайт беше хакнат и точно през ето това нещо, през WordPress дашборда, бяха си качили хората всякакви неща на сайта. Затова препоръчвам това нещо да бъде изключено. Поне малко ще трябва да вкарат някаква мисъл и евентуално някой да направи нещо, мисъл да не е съвсем един бот да хвани и да свърши работа вместо някой човек. Така. Направил съм едно слайдче как се избират плагини и теми, тъй като WordPress така има доста функционалности, но една голяма част от функционалностите, които се добавят, са на базата на плагини. Плагините могат да правят всякакви неща, от това да показват галерии, да известяват Google за промени в сайта и общо дето всичко могат да правят тези плагини. Няколко думи как се избират. И как се избират темите. Първо ще започна с това. Темата е начинът, по който изглежда този сайт. Една голяма част от хората, това, което аз наблюдавам, е, че си свалят някакви теми от някакви сайтове, като download сайтове, които са за безплатни даунлоди. И хората не си купуват една тема за $50, отиват да се откраднат от някъде. Това е много сериозен проблем, защото не е ясно какво има вътре в темите. Аз така съм свалял от любопитство някаква тема и просто да разгледам. Вътре имаше, нали, освен стандартните неща, че човека си е добавил откъде е свалена темата и друг код, който не е ясно какво прави. Може да прави всичко. Съветвам хората, нали, да отделят $50. Това не е твърде голяма инвестиция за един сайт, който ще го ползват няколко години напред и за да си купят тая тема. Така, нещата, които съм изброил надолу, са валидни за плагините и за темите. Тъй като вие купувате или услуга, или ползвате някаква безплатна услуга, защото доста често плагините са абсолютно безплатни, е хубаво да знаете, че когато има някакъв проблем, човека, който пише този плагин, би могъл да отстрани проблема и той да го отстрани в някакво нормално време, така да има време за реакция, което е поносимо. Това нещо може да се провери по няколко начина. Сайта на WordPress.org, откъде си сваляте плагините, има си форум на всеки плагин, малко място, където хората си пишат разни неща за плагините, какви проблеми срещат с тези плагини. Там може да видите човека, автора, колко бързо отговаря. Също важи за темите, само че това пояснение, че темите най-често се плащат, защото нещата, които изглеждат по-добре, биват такива платени. Така, не съм на процент към teamforest.net, но бих го похвалил.
Това е един сайт, който така има доста богат набор от теми. Аз лично си пазарувам оттам. Нали, има и всякакви други сайтове за тези неща, но този е окей за мен. Също така, важно е да се види кога плагините са били апдейтвани последно, тъй като доста често, както казах, при апдейт нещо се чупи в плагина или в темата. Ако имаш 10 плагина и една тема само качена на сайта, при един апдейт Major Release, 50% че нещо няма да е както трябва. Така. Това го казахме. Така, трябва да гледате плагини, които вършат едно-две неща само и не да има някакви масовки. Има такива плагини, които са предназначени за да вършат 10 неща едновременно. Най-често те не вършат работа както трябва. Ако ви трябва плагин за SEO, ползвате един плагин за SEO. Ако ви трябва плагин за нещо друго, ползвате друг конкретен. По-добре да имате 2-3, които вършат едно нещо, отколкото един, който върши няколко неща, ама не както трябва. Ако имате плагини, които вършат еднакви неща, това е доста често срещано в WordPress, изберете този, който има повече даунлоди. Това показва, че хората са му се доверили повече и съответно човека, който работи по този плагин, може би си е свършил по-добре работата. Тъй като предполагам, че никой няма да отдели няколко часа да си направи целия сайт и да установи, че този плагин не е както трябва. По-добре да вземе решението малко по-рано. Спестява някакво време и ресурс. Така. И то слайд нарочно съм го оставил така с най-големите букви, които има в цялата презентация. Най-важното нещо в WordPress е да го държите апдейтнат. Това е нещо, което ви може да направите, не казвам, че е най-лесно, но това е най-доброто нещо. Не е лесно, защото понякога нещата се чупят и ти не можеш да направиш нищо по въпроса. Имал съм такава ситуация, в която таджикистанци пишат сайт за българи и таджикистанците са написали такъв код, който ако някой го види ще припадне, буквално. И той работи с 20 плагина, които са някакви супер измислени, версия 0.0.2 преди алфа версия плагини, които по някакъв начин са закрепили цялата работа да работи и ти просто не можеш да апдейтнеш. Случва се така, че в момента, в който се опиташ да апдейтнеш каквото и да е, сайтът се чупи и ти, ако не си програмист, няма как да се справиш това нещо. Затова не казвам, че това е най-лесното нещо, но винаги това е най-важното специално за WordPress. Ако човек апдейтва и всичко му работи след това е най-добрата защита. Направих си труда да извадя последните уязвимости на WordPress. Не съм ги включил в презентацията. В CVE Mitre.org, като се пусне търсене на WordPress, може да се види по дата. Така от началото на годината има 30-40 уязвимости, които почти всички са свързани с някакви плагини. Самия WordPress изглежда доста сигурен и стабилен. Просто плагините, които са към него, така бих казал, че не са най-сигурното нещо, което може да си качите на сайта. Имаше един много интересен случай преди няколко седмици. Няколко от плагините за SEO така имаха доста здрава уязвимост, която и то бяха няколко плагина едновременно. Това всъщност са едни хора от securi.net, ще ги спомена след малко и тях, са разследвали защо така се е получило 8 или 10 от много често използваните плагини. Това са плагини с над 500 000 инсталации. Са дали един същ проблем. Оказало се, че в WordPress една от функциите не е била добре документирана и хората са подвели в използването на тази функция. Такива неща се случват, но общо взето най-големият проблем се явяват плагините. Така за сигурността.
също така, като съвет към някой, ако прави мултиезичен сайт, не казвам двуезичен, защото може да иска и повече от два езика да има, да си плати VPML, той е един безплатен плагин, т.е. платен, но доста ефтин за работа, която върши. Ще дам и примери защо. Пак лесен пример, същите таджикистанци, за да направят сайта ни по-ефтин. Въпрос. Да. Може ли само да отбележа, че по мои наблюдения на доста Да. хора, Да. когато се използва VPML, Да. реално WordPress се забавя ще двойно. И заявките стават много тежки. Добре. Можеш ли да кажеш? Да, явно няма да допълня. Добре. Някакъв друг начин, освен VPML. Аз не съм имал такова наблюдение специално за VPML. Не съм тествал за скорост, но това, което примерно преди имаше Qtranslate, който се използваше, беше безплатен. Той беше адска мъка за този плагин, защото всяка версия на WordPress довеждаше до нова версия на този плагин и той никога не работеше както трябва. Съответно, поддръжката му спря преди 2 години, може би, и още има сайтове, които го ползват. И затова така бих препоръчал платената алтернатива. Има и други алтернативи за мултиезичност, но тази за мен върши работа. Качу съм на доста сайтове, не са тежки. Може би и това е причината. Базите данни са малки, но като цяло според мен работи добре. Въпреки че ако погледнете в базата данни с уязвимостите, последните няколко уязвимости са точно в VPML, те хората си, нали, реагирали са, не казвам, че е достатъчно бързо, но са реагирали, са отстранили проблемите. Така. Тук съм извадил няколко security плагина, които могат да свършат работа на някой от вас. Аз лично не ползвам такива неща, защото предпочитам да знам какво прави изцяло, какво точно се случва с сайта. Защото, примерно, Login Lockdown е хубав плагин, той следи колко пъти човек е сбъркал паролата си и като минат няколко опита и просто блокира IP адреса. Това е готино срещу ботове. ITM Security преди се казваше Better WordPress Security, сега са го преименували. Някакви хора от ITM са го купили. За него просто го давам като списък в списъка. Може да го погледнете, ако някой има желание. Bulletproof Security има платена и безплатна версия, като безплатната версия поддържа по-малко неща от платената, но общо взето доста интензивно използва HTXS файлите за блокиране на различни видове атаки. И имаше някаква бекъп функция безплатна, но за бекъпа след малко. Така. Само да допълня, че и стандартният файл от Mobile също върши работа. Да. Да. Всъщност аз не включвам неща свързани с сигурността, които са на база операционна система, като FailToBan или Mod Security, защото примерно някои хора използват Mod Security, аз го използвам често, но това не съм го включил, защото по-скоро за WordPress нещо. Да. FailToBan не знам дали някой е написал някакви правила за това нещо, но човек може да седне сам да си ги напише. Да. Така. И Exploit Scanner, той е един плагин, който може би ще свърши някаква работа след като бъдете хакнати. Да. Ами да, търси разни странни неща в кода на сайта и в съдържанието му. Така. И някакви такива допълнителни услуги, външни, платени, безплатни. Те всъщност са безплатни, но имат и платен налог. Всъщност явно това е някакъв бизнес модел, правиш нещо безплатно, което горе-долу работи и събираш пари за платената версия. Сайт чека на Sucuri е доста готин, също така и блога им,
защото тези хора сериозно са се заели така с WordPress и разни други неща. Но има много готини постове специално за сигурност на WordPress и SiteChecker може да провери дали има някакъв проблем с сайта. Също така проверява в някакви 10-12 такива бази данни дали сайта ще бъде блокиран, като този сайт на Google, забравих как се казва, който ако намери някакъв malware или нещо друго, ви блокира сайта и не излиза в търсенето. Ето това нещо не съм го тествал, но имам намерение да го направя. Наскоро го намерих. OSSEC, това е май същите хора, които са направили това Sucuri.net, са направили OSSEC. Това е била платформа за мониторинг и контрол на системите, така твърдят тези хора. Използват мониторинг на лог файловете и разни други неща, за да хващат лошите. Мисля, че е интересно и така си заслужава човек да, ако има свободно време, да го погледне. Така. И искам да кажа няколко неща за бекъпа. Предполагам, че не знам дали има смисъл да говоря, но ще го кажа така и така съм го написал. Това пак е от практиката. Виждал съм хора, които си държат бекъпите в сайта. Имат си не знам как го правят, архивират си сайта и си го качват в най-лошия случай си го качват в WebRoot-а, в по-добрия случай си го качват една директория нагоре, т.е. поне да не е достъпен през Web бекъпа. Това е много лоша практика, нали? Ако някой твърди нещо друго, може да поспорим, но според мен бекъпите трябва да се правят на отделна машина, т.е. може би според повече хора си мен. И те трябва да са автоматични, защото има един човешки фактор, който създава определено проблеми. Или забравят хората, или ги домързява. И това създава определени проблеми, особено когато стане нещо. И тук съм намерил един цитат, че данните не съществували, освен ако нямали 2 копия някъде си. Да, може да се твърди такова нещо. Хубаво е да пазите повече от един бекъп назад, full, защото някои хора правят и някакви диференши, нали, примерно. Хубаво е, защото не е ясно кога, ако някой сайт се хакне, кога точно ще се установи проблема. Понякога минава много време преди да се установи проблема. По много причини. Случва ми се сайт да бъде хакнат примерно преди 3 седмици, което никой не е обърнал внимание, защото нищо не се е случвало. Просто някой се е качил един PHP файл някъде и той е бил готов да прави нещо друго. После му дошъл реда на този сайт. Явно други сайтове са били преди него. И когато е дошло времето на този сайт, се започват всякакви гадости да се правят на този сайт. Какво най-често се прави? Общо взето, хората обичат да пращат спам през сайтове, защото имат доверен източник на имейл на писмата, т.е. като имате хостинг и на него си хоствате домейна и на него си имате, примерно SPF записите се сочат към този хост и WordPress като започне да праща, т.е. не WordPress, а бота като започне да праща писма, спам филтрите работят доста така, подценяват тези писма, така се каже, защото уж излизат от легитимен хост. Другото, което се прави, се изпращат такива опити за XSS атаки и всякакви такива неща. Случва ми се един сайт, много интересно беше, така, бяха качили директория само с HTML файлове, което беше много чудващо, много яка реклама на Viagra и други неща за ерекция. В много
така силна атака в Google+, и сайта беше докарал някъде около 1 милион плюсчета, което, нали, е доста готино. Според мен това ще качи нали, сайта, позицията му нагоре в търсенето. Добре бяха го измислили хората. Така, затварям скобата. И също много е важно да се тества бекъпа. Не знам дали ви се е случило да имате омазани бекъпи. На мен ми се е случило бекъп, който е работил една и съща бекъп процедура, се изпълнява месеци наред и всичко е окей. Изведнъж изваждаме един бекъп, който по някаква причина е омазан енкодинга и не може да се възстанови информацията от него. Също възстанови се, но на 95%, защото някои от знаците така не успяхме да възстановим. Е хубаво така от време на време човек да си тества как му работи рестора и дали въобще ще ресторни и дали ще ресторни това, което трябва. Може би веднъж на 1-2 месеца поне. Аз лично по-рядко го правя, но мисля, че това е някакво разумно време. Така. Какво се прави след като сайта бъде хакнат? Защото случва се, както става ясно. Хубаво е сайта веднага да бъде смъкнат офлайн, за да не му падне рейтинга в Google и за да не го хванат всякакви антивирусни програми, Norton и разни други, които си имат такива бази данни от лоши сайтове, които съответно биха блокирали потребителите веднага. Въобще няма да отворят вашия сайт. Хубаво е да се направи пълен бекъп на сайта. Това е важно, защото после ще помогне при разследването на какво точно се е случило и какво точно да направите, за да не се случи пак. Така, във wp-config файла има едни рандом хешове, които служат там за генериране на солт и разни други неща, които има си един генератор на сайта на WordPress. Не съм го дал като линк, но има такъв генератор, който генера 4-5 хаша и те се качват директно в конфигурационния файл. Значи, ако бъде хакнат сайта, задължително се сменят паролите и тези хешове също се сменят. И се започва премахват с всички теми, защото има сайтове, които съм виждал с 10-12 теми качени. Някои хора са си тествали разни неща, обаче са си ги оставили по някаква причина. Значи, те първо не са ги купили, нали, защото никой няма да инвестира за 12 теми, при условие, че една ще му свърши работа. И също там се получават проблеми. Плагините и разни други неща, които има в сайтовете, защото хората, освен виждал съм сайт, който си е на WordPress, нали, всичко му е готино и вместо да направят един отделен сабдомен, да си сложат ads някакъв там сървър, те си го сложили в WordPress-а директно, което определено създава проблем. Ето това да вмъкна. Хубаво е като си имате някакъв сабдомен, той да си прави само едно нещо и той да си отделен по някакъв начин от другите. По този начин минимизирате щетите, които нанасят при хакването. Примерно, не знам дали ползвате този Revive сервер за доставяне на рекламки, на рекламни банери, но при него трагедията е пълна. Всяка версия има едва ли не критичен някакъв апдейт, защото те апдейтват само при критичен апдейт. Когато се комбинират двете неща, примерно получавате хакнат, просто не знаете откъде се получава проблема, затова е хубаво да се разделят услугите възможно най-ново. Вече като май много говоря, като свършите, нали, с архивирането си всичко останало и като решите, че ще пускате сайта наново, най-добре е да си инсталирате плагините наново, да си качите темата, съдържанието да го прегледате, защото самото съдържание е в базата данни като текстове. Там може да има всякакви неща като iframe-ове и други екстри. И хубаво е да инсталирате WordPress наново. Това също е хубаво да го кажа.
WordPress задължително се инсталира единствено от сайта на производителя, от WordPress.org. Евентуално, ако имате някаква пакетна система, на която разчитате, също може да си инсталирате през нея WordPress, но най-вероятно ще е доста по-стара версия. Така че това си е задължително, просто от сайта на WordPress отивате и си сваляте версията на какъвто език искате. Така. След като инсталирате WordPress наново, плагините наново и прегледате съдържанието, си проверяте файл permissions, защото при аплода с FTP, примерно, файлите нямат правата, които са необходими. Така. Тая точка съм е сложил, защото може да имате с един хакнат сайт може да ви се навреди на доста сайтове. Ако са в един хостинг план и с един същ потребител работят, се случва да се хакне един сайт, а пък други сайтове да пострадат, защото хората си прегледали, т.е. вируса или бота там, каквото е, сканира за PHP файла и добавя някакви неща в кода. Има някакви услуги като WordPress и Exploit Scanner, които могат да свършат работа, да ви насочат, защото има доста сайтове с много голям код, просто много файлове и понякога е доста трудно да се прегледа всичко. Така, ако не може да изчистите вируса, защото случва се да може да се изчисти, най-хубаво е да изгубите някаква информация до последния бекъп или до заразяването, в най-лошия случай до заразяването и да възстановите от бекъпа. Това поне ще гарантира, че няма пострадат потребителите, съответно и рейтинга на сайта. И после започва търсенето. Търсенето най-често става в access log на Apache, може би, защото Apache най-често така се използва според мен. Трябва да се намерят... Първо, може да търсите по много критерии. Важно е да намерите горе-долу кога са случили събитията. Търсите по имената на файловете, които са качени. Ако се ориентирате горе-долу във времето, после може да търсите и пост-заявките преди, когато са качени тези файлове, защото най-често първо се качва един файл и после с него започва да се трупа съдържание на сайта. И след като намерите горе-долу къде са проблемите, хубаво е да използвам, аз примерно използвам Find, защото ми е най-лесно и намирам файловете, които са променени в сайта в даден период от време и по този начин се ориентирам горе-долу, набелязвам си файлове, които да бъдат прегледани, защото няма смисъл да преглеждате твърде стари файлове. Също така може да използвате някаква автоматизация. Аз не съм правил, но правил съм само на единични файлове, но вие ако пишете по-добре от мен на някакви shell скриптове, може да видите какви са разликите между файловете от бекъпа и тези, които са на сайта. Всъщност добре е да съпоставите наистина какво имате в бекъпа и какви са разликите в сайта, защото много лесно ще се ориентирате къде има добавен код. И тъй като в WordPress не се добавя твърде често код, доста лесно може да се ориентирате къде да пипате. Така. Най-честите атаки са brute force на администраторски акаунт. Това може да се блокира по много начини, може с плагини, може с fail-to-ban, защото му харесва на човека. Също така съм наблюдавал, че с brute force, при brute force атаки, специално при хостинг доставчици, могат да ви се създаде проблем, тъй като претоварват плана ви, да кажем така, процесорното време на плана ви, защото изразходват много процесорно време. Другите атаки са SQL injection. Той няма значение дали е blind или не. Това е така един от често атакуваните неща и другите две са XSS и CSRF.
Може да прегледате на CVM Meteor.org какви са най-честите проблеми, свързани с WordPress и общо да се ориентирате в каква посока да работите. Аз така правя. Оставил съм някакви линкове, които изглеждат полезни, специално за мен са били полезни. Имате ли някакви въпроси? Да. Първо благодаря за лекцията. И ми направи впечатление, че по-голямата част, нали, тя е насочена към хора, които билдват WordPress. Ти си администратор и на мен е интересно, примерно, какъв workflow имаш, примерно, какъв начин на работа, за да предпазиш първо потребителя, т.е. себе си, и после и потребителите. В смисъл, примерно да се върнем на плагините. Твоите съвети бяха главно какво да хачат тези хора, които правят WordPress, но ако си системен администратор, ти не можеш да им кажеш това няма. Не можеш. Значи, по принцип, то всъщност наистина зависи от това как работите с хората, но аз лично, примерно, когато се пише къстъм тема, защото това често, нали, случая, когато някой разработва нещо специално за конкретен случай, общо тогава нямаш много възможности да натискаш в някаква посока, защото те хората си правят нещо, дават ти нещо готово и ти трябва да живееш с него. Когато обаче на мен ми се случва и аз да правя някакви неща, някой ти казва, трябва да направиш един сайт. Аз не го правя, на мен просто ми дават някакво съдържание, ми казват, ето това искаме да бъде и ти си харесваш някаква тема или там, който си харесва темата и ти можеш да му помогнеш в избора. Той няма нужда да използва нещо конкретно. Ти ако му кажеш това нещо е по-добро от нещо друго, би трябвало да е окей, но специално за това как аз се предпазвам, нали, от тези проблеми, опитвам се да науча потребителите, защото ако не ги научиш, те си правят каквото искат. Да. Аз не ползвам WordPress, но наскоро ми се наложи да ползвам друга система с отворен код за магазини. И ми направи впечатление, аз там имах такъв проблем, то беше за приятели. Съответно, имах проблем, за което и ти спомена, за темите. Безплатни теми срещу платени теми. Каква е въобще гаранцията, че като се вземе една тема, която струва $50-60, което е нищо, че тая тема ще има вътре свястен код? Защото аз лично попаднах на тема, която не беше изпипана добре, пък вече не съм правил анализ на кода, какво вътре е вкарано. Няма гаранция. Няма гаранция, но когато сваляш някъде не е безплатна, значи има безплатни теми. Има такива теми, които автора е казал, ето ви темата, ползвайте се. Но има теми, които са платени, но някои си ги свалят пиратски или по някакъв друг начин и си ги качват. Аз имам предвид дори да вземем платена темата, $50-60-100. Да? Това очевидно не е скъпо. Как може да се валидира или как можем да имаме обратна връзка, че тая тема става? Не само визуално. Да, значи първо това става като се поработи с темата, защото ти ако не поработиш с темата, няма да видиш дали става или не става. Темите имат контролни панели, които някои стават, някои не стават. Аз специално гледам автора, дали, примерно в сайта, който цитирах за Team Forest Adma, хората си имат рейтинг, колко са продали, какви неща са направили. Човек, когато, примерно, видя, този човек е милионер, нали, станал през този сайт, Пексето, примерно, господин Пексето, аз знам, че когато взема негова тема, контролният му панел ще е окей, аз ще съм свикнал с него и така нататък. Когато някой приятел ми каже, айде да ми помогнеш, и когато му видя неговия контролен панел и в неговия контролен панел няма нищо, и някой просто, той си е харесал на външен вид, обаче не става, тогава трябва да живее с това и да свиква. Иначе кода вътре няма как аз да го валидирам, защото аз не съм програмист. И ако някой програмист го погледне, може да каже дали става или не става. Проблема, аз съм програмист, само че за да валидирам кода трябва много дълго време да го гледам. И, нали... За нещо, което си платил. Да, за нещо, което съм платил. Другият проблем е, че то може да изглежда добре, да работи добре и да има проблеми със сигурността. Значи, те проблемите със сигурността винаги ги има. Имаше наскоро, стана един много голям проблем с един плагин, който
беше много такъв интересен, като флаш анимация, но на JavaScript. Настроят се едни елементчета и те си хвърчат на сайта. Това беше много модерно преди една-две години. Хората си купуваха този плагин, качваха го в темите, които продаваха и изведнъж се появи супер големия проблем в този плагин. Можеше да се качи произволен файл през плагина, директно с TeamTump, мисля, че беше проблема точно, да се качи какъвто и да е файл и хората с темите увиснаха много здраво, защото те реално трябва да ти изгвадят нова версия на темата, в която те трябва да свалят това нещо и то минават няколко дни, докато се случи това нещо. През това време ботовете налазват сайтовете. Така че, когато използваш такива теми, общо взето няма спасение. Ако не седнеш ти да си го напишеш, няма гаранция, че то ще е добро. Да, пак няма гаранция. Благодаря. Какво мислиш от известно време? Аз не ползвам толкова интензивно, но гледам, че има функционалност за автоматичен самоапдейт на WordPress-а. Което от една страна е добре, защото много хора ще зарежат сайта, от друга страна пък би могло да бъде потенциално някакъв начин за атака. Аз мисля, че тези всички неща са основат на някакъв баланс. Мисля, че балансът в случая е положителен. По-добре е да има повече апдейтнати сайтове, отколкото в по-голямата част от времето апдейтите са окей. Сега, примерно, версия 4.1.2, която излезе преди 3-4 дена, имаше егати проблема, хората не можеха да си апдейтват съдържанието на сайтовете. Да, съвсем сериозно, някакъв проблем имаше с редактора и много бързо пуснаха 4.1.3, но това примерно за мен не е проблем, защото дали... Да. Един-два дена не съм апдейтвал, т.е. не съм качвал съдържание, за мен не е проблем, защото аз не качвам съдържание, не го правя толкова често. Да. Но появи се проблема и хората реагираха така достатъчно бързо. Иначе мисля, че окей, според мен е по-готино така и най-се радвам, че от версия 3.7 нагоре има апдейти, т.е. пускат апдейти security, защото преди не беше така. Това е малък въпрос. Колко мислиш още време ще живее WordPress-а? Имам предвид за бъдеще. Как го виждаш? Не знам. Аз знам какво не ми харесва в WordPress, но не мога да направя нищо по въпроса. WordPress може би така, според мен тепърва се развива и ще има още доста потенциал в него, според мен. Няма да залезе. Може би ще излезе някаква услуга, която... То винаги така става. Някаква услуга напредва, после излезе някаква по-добра, тя напредва за сметка на другата, но за сега според мен WordPress е такава възход някакъв. Не ми харесва ресурса, който взема. Случва ми се така при апдейт да иска 256 мегабайта RAM за една единствена сесийка, което не е нормално според мен. Особено ако ползвате някакъв VPS с 512 или 1 гигабайт RAM. Определено не е готино. Също така самия memory footprint по принцип, когато работи, е доста голям, което може би се дължи на тежкия код, който стои за това нещо. Но за сега живее. Окей, според тебе не е ли време WordPress вече да стане на WordPress, т.е. някакви... Скоро четах предложение да има WordPress Mini и това да е само за някакви блогъри, които искат да си блогват нещо. Просто твоето мнение е какво? Защото една платформа, нали, такава за всичко, явно няма да бъде окей. Не знам, според мен е малко тежко просто за блогинг софтуер, защото наистина понатоварен и с предвид ресурсите, които взема, така доста повече, отколкото би трябвало за работа, която на мен върши специално. Но аз съм окей, ако има WordPress Mini, би го използвал, ако примерно за моя блог. Така, имам си блог, в него не пиша глупости, пиша за някакви места, които съм посетил и съм снимал някакви неща. Той не
не е комерциален в никакъв случай. Затова си позволявам да го дам. Ако има WordPress Mini и знам, че ми работи 2 или 3 пъти по-бързо, с удоволствие бих си го качил. Аз ползвам само текстови редактор, пиша някакъв текст и слагам някоя снимка, така че бих го ползвал с удоволствие. Благодаря.